Харибо! Харибо! Ами... Здравейте, скъпи приятели! Пак сме заедно. Бакти! Тази седмица беше специалния празник Гор Пурнима. Имахме много пишно празненство. Да. Което надмина очакванията на всички тук. Бяха сготвили бакти за 500 души. Дойдоха 700, повече от 700. Да. Едвам стигна, представям. Ама да, като цяло справихме се. Що имаше и допълнително сладкиш, иначе имало представям. Всеки получи нещо, а никой не си тръгна с напълно правен стомах. Даже и за нас имаше накрая. Беше хубаво, много могъщи киртани, дълги киртани, хубав абишек, много гости, много подаръци за муртите, имаше няколко, сигурно 4-5 касетки с плодове хората, като събраха премоданите всички плодове, които хората бяха донесли, поне 4-5 касетки. И така, хубав празник и след това киртана. След прасадан продължи още 2-3 часа до 10.30-11 часа вечерта. На мен много ми хареса, че абишек го направиха младите бакти. Млади момчета на по 20 години. То затова в Шастра се казва, че ягия трябва да се извършва от млади брамани, защото те повтарят мантрите с голям ентусиазъм. Те по-възрастните вече, тях явно им е вече не знам, те вече си планират си за духовния свят да се връщат и вече те нещата към им се занимават да правят някакви яги, да повтарят мантри, затова повтарят малко по-лежерно, докато младите момчета, те са много нахъсани. И беше много, много се радвам, като видя такова нещо, защото така и къде макана махарач, казваше. Дайте шанс на младите бакти. Дайте път на младите, нека младите бакти да получат възможност да вършат някакво служене. Също така. Той се обръщаше към по-опитните премладени. Нали, това не означава, че по-опитните сега трябва да ги свърлиме на бунището, понеже те са остарели. Не. Но тяхна отговорност е да дават път на младите, така че те да могат да се обучат. Сега идва вече тяхното време. Да. Нали? Аз иска да ви разкажа една интересна история от Санкиртан, като излизах сега последната седмица на Санкиртан и докато предлагах на един човек на улицата книгите на Шива Прабхупада, покрай мене мина така един възрастен човек и подминайки ме каза: Харибо! И аз нали, окей, понеже това мога задачи, нали? Так му приключвах разговора с този другия човек, на който показах книгите и веднага го настигнах и му казах: Харибо, нали ти знаеш за книгите? А той помисли, че почвам да му предлагам на него книги. Каза: не, аз ги имам вече тия книги, благодаря ти. И аз казах: ма как, откъде идва си сигурно в нашия храм на програми? Той каза ми: всъщност аз от доста години знам за Хари Кришна движението. И аз му казах: а, от доста години, коя година горе-долу си срещнал с премаданите? И той каза: ми, чекай да помисля, 67-ма, да, 67-ма, и аз бях: вау! И аз му казах: ма, това означава ли, че ти си виждал Прабхупада? И той каза: да. И аз бях като, и викаме: добре, и как ти се отрази, нали, цялото това нещо? Да видиш Прабхупада, да общуваш с него. Често казвам, добре се отразява. Да. Ентусиазирано. Той това каза: това общуване с Прабхупад ми даде ентусиазъм да започна духовния си живот. Преди това аз въобще не се интересувах от духовни неща, от духовни течения. И изведнъж общуването с него отключи това нещо, този интерес към духовни неща, към духовни течения. И след това почна да ми разказва. Каза: всъщност аз съм така близък приятел с някой от първите преано отдадени. С Киртана Нанда, с Сатсварупа,
Даже с Асад Сварупа ние заедно работехме в една такава, как да го нарека, не компания, ами място за благотворителност. И оттам... Неправителствена организация. Да. И оттам заедно ходихме на лекции. Всъщност той преди това Прабхупад живееше на друго място, на Баури. Обаче там живееше с един доста странен тип и като цяло, цялата атмосфера там беше малко странна. И той затова помоли Хая Грива. Това беше първият преподаватель, който Прабхупад срещна на улицата. Хая Грива, той беше професор и той ми беше приятел на мене. Той така ми каза. Помоли го да му намери място. И Хая Грива тогава намери този фронт стор на 2 авеню, 26-ти номер. И Свамиджи се пренесе там и те му неха и апартамента отзаде, където той живееше, готвеше за преднодайните, срещаше с хора. Вика, аз съм бил и там, и в апартамента отзаде сме ходили да си говорим с него. И така, това беше всъщност място, където Свамиджи започна да живее, да дава лекции. А ние, понеже бяхме приятели, Хая Грива ни покани и каза ми, Сванджи, тук дава лекции, идвайте на лекциите. И ние започнахме да ходим. Асад Сварупа, аз, Киртанананда и слушахме Свамиджи. И аз му викам, вау, това е невероятно. Имаше ли някой друг там от известните преподаватели, който живееше по това време? И той вика ми, да, имаше и други преподаватели. И те ходеха. И по едно време се сети за нещо и вика, а, веднъж Брамананда ме изгони от храма. Аз викам, как така ти изгони от храма? И той вика ми, понеже те, нали, там събираха да ядат заедно и аз си бях донесъл един сандвич и започнах да го ям, обаче аз всъщност не знаех, че е забранено, нали, вътре в сандвич имаше яйца. И той като разбра това нещо и просто ме изгони. И аз почувствах много неудобно и след това отидох и му се извиних. И му казах, аз просто не знаех какви са правилата, иначе не, че нещо се опитвам да ги нарушавам или нещо такова. И така каза, дълго време ходех там, може би около 2 години някъде. И след това някакси почнах да се интересувам и от други течения, други така религии, започнах да ги изучавам. И каза, сега по-скоро съм така в течението на юдеизма. Обаче някакси това нещо остави трайно отпечатък върху целия ми живот. Това общуване с преподаваните, с Прабхупада. И така, говореше всъщност с голямо уважение за Прабхупад. И така, говорехме и вървяхме заедно и в един момент стигнахме до някакъв магазин. Той явно имаше някаква работа там. И той каза, трябва да влезе тук и имам някои неща, които трябва да свърша, ама ще гледам някой път да дойде до вашия храм и може да си поговорим още. И така мислих си, вау, това е приема една от благословите на Ню Йорк, голям град, не много лесен за живот, нали. Обаче Прабхупад е дошъл и е започнал нещата тук и от време на време срещаш такива хора. Той може би втори или третия човек, който срещам тук на Санкиртан, който директно ми казва, ами да, аз знам Прабхупад, аз всъщност съм виждал Прабхупад, аз съм бил на негови лекции. И е невероятно да срещнеш такива хора, които те са били директно част от тази история. Разказват какво се е случило, как са били нещата. И аз в разговора на това, което той ми каже, което не звучеше толкова реалистично, едно той ти помага да се пренесеш там, да видиш какво е било. И си мислех, това наистина е просто невероятно. Това е някакво чудо. Представи си, има някакъв свами, който идва от Индия и просто там наемат му някакво място и той живее там и има, нали, там 4-5 фена. Някакви американски момчета. Nothing special, просто някакви американски момчета ходят, го слушат. Той с вами говори много ентусиазирано. И те в един момент до така степен
стават ентусиазирани и упълномощени, защото не е достатъчно да си ентусиазиран, трябва и да си упълномощен. И изведнъж те просто почват да пътуват и да отварят храма навсякъде и след 10 години имаш международно движение за Кришна съзнание с хиляди членове, с стотици храмове, с... Невероятно е. Цялото това нещо е невероятно. Как тия някои човека там събрали се на едно място и дискутирайки някакви неща, изведнъж успяват да постигнат такова огромно нещо. Наистина е чудо. Просто е чудо. Как е възможно? Да, защото Шрила Прабхупада не просто е написал някакви книги, а той е дошъл да ги живее тези книги с хората в Америка. Които искат. Да, и той е искал не просто това да си оставя на хартия, някакво интересно знание, екзотично знание от изтока, а искал това знание да оживее и това е направил. Иначе той просто може да ги напише книгите във Вриндавана и да ги изпрати по почтата. И тук ще изпратим в... Да, както хората, някои хора. Сега не обобщаваме хората. Някои хора, като, особено в България ми се е случвало, като разпространявам книги, някои хора казват, аз си купувам книги от книжарниците. Така го казват с настроението, с идеята, че това са истинските книги. Аз сам си избирам книгите. Отивам в книжарниците и добре, като стоиш в книжарниците, какъв избор имаш в книжарниците? Колко заглавия можеш да си избереш? Дори в Амазон, ако отидеш. Да, но това си остава в книжарницата. Знаем, че си остава теоретично. Естествено, понякога в книжарницата, сега напоследък, особено в България, поради усилията на бахтите, в книжарницата ги има книгите на Шрила Прабхупада. Но идеята е, че Шрила Прабхупада иска да вземе цялото нещо, да го докара до край, да обучи, да създаде чисти преноданиене на Запад. До тогава чистите преноданиени са били само в Индия. Всъщност всякакви преноданиени са били само в Индия. Или на страниците на книгите. Да, някакви истории за някакви хора. Много далече някъде. През 9 земи в 10-та. Но да, си мисля каква вяра трябва да имаш, за да... Ти вярваш, че това нещо може да стане. Значи вие сте петима човека, примерно. Айде, 8. И ти вярваш, че тия 8 човека те могат да направят духовна революция и да достигнат целия свят. Виж, то не е точно вяра в тия 8 човека. Ти вярваш в святото име. Прабхупада е вярвал, нали? Той това казва. Аз не съм нито голям учен, нито съм много напреднал, но аз имам твърда вяра в святото име на Бога. Имаш силна вяра в идея, че нещо може да стане, нещо може да се получи. И не само той има тая твърда вяра, а той успял да я предаде на тия хора. Защото тия много хора, де те си имат, нали, някакви идеи, някакви концепции и вярват си в нещо. И живеят, борят се 10, 20, 30 години нещо да установят, да променят това нове и той живота приключва и те си заминават тук заедно с идеите. Много хора са имали такива идеи и са ги предали много. Комунистите са имали много... твърдо са вярвали, до днешен вярват в своята идея. И много други хора също. Yeah. Хитлер е вярвал в неговата идея, Сталин е вярвал в неговата идея, Мусолини, Франко, там всичките герои от този период. И те са успели да ги предадат на много хора. Сега въпрос е в какво са вярвали. Защото пътят към Ада е послан с добри намерения и ако идеите не идват от Бога и начинът за постигането им също, защото има и друг проблем, че целта оправдава средствата и това също е опасен път, по който много хора тръгват. Та, ако идеите не идват от Бога, ако не са абсолютни универсални идеи за всеобщото благо на всички живи същества, дори не само за хората, тогава в името на идеите се вършат много престъпления. И много страдания са докарали най-различни идеи на хората. Затова още Ницше преди много години, установявайки, че
нали, той е известен с тази фраза, Богът е мъртъв. И много хора така не знаят, че следващото нещо, което той казва, след като Богът е, казва, че пише, че Богът е мъртъв. Бог е мъртъв, следващото нещо, което той казва е, ние го убихме. И няма, т.е. съвременните хора, и няма достатъчно вода да измием ръцете си от това, от кръвта, от това убийство, което е най-страшното престъпление. Ние сме убили най-великата личност. Нали, това е фигуративно. И най-важното нещо. Най-важното нещо. Тоест, ти не можеш да убием Бога. Нали? Това е мечтата на демоните, което е вечната мечта на демоните и никога не е била постигната и няма да бъде постигната. Не можеш да убием вярата нашата на хората в Бога. И нашата вяра в Бога. И това има предвид той. И той казва още тогава, че когато чрез това убийство, в образно, метафорично, на Бога в живота на хората се отвори така голяма празнина, тогава тази празнина ще бъде запълнена с спекулативни социални учения. И той предсказва още тогава, в резултат на което ще бъдат избити милиони хора. И така той предсказва още тогава появата на комунизма, на национал-социализма, на всички тия доктрини, които наистина избиват много хора. Които се опитват да представят ценностите на едно духовно движение, обаче без Бога. Да, много точно казвам. Ценностите са същите, нали? Свобода, равенство, братство, обаче без Бог. И понеже няма Бог, няма, понеже го няма бащата, създателя на цялото нещо и неговата философия, нали, понеже Кришна е Сухидам Сарва Бутанам, той е най-добрият приятел, тогава всички теории и разрешения на проблемите са много несъвършени и частични. Всъщност те винаги, неизбежно, подхождат от много ограничена гледна точка. Как нашата нация да благоденства? И дори не цялата нация, ами част от тая нация. Нали, примерно Хитлер е, евреите ги е, циганите, евреите там всички, такива непълноценни според него човешки същества ги е, иска да ги изтреби като вредители. И ги е много, много до голяма степен успял. Но това не е абсолютният, универсалният подход към проблема. Защото той може да бъде даден само от Бога. Нашата гледна точка винаги е ограничена. Ние гледаме от нашата си камбанария, както казваме. От нашата си пещера гледаме. И наблюдаваме нещата със сигурност по ограничен субективен начин. Затова трябва да приемем идеите на Кришна за това как да бъде решен този проблем и как да бъде устроено изобщо човешкото общество и затова Кришна дава отговора. Това няма как да стане без Бога. Каквото и решение да измислиш, ако Бога не е част от картинката, това решение ще бъде много временно и обикновено този тип решения създават още по-големи проблеми. А Прахлад Махарадж казва, че лекарството е по-страшно от болестта. Да. Само ако Бога е част от картинката, ще има истинско разрешение. Но да, тръгнахме от нали, този момент. Как Шрила Прабхупада успял да направи такова нещо? Наистина е невероятно. И говорейки с този човек на улицата, просто аз някакси го изпитал го това. Много реалистично. Защото той е бил част от това нещо. Той е бил там. Един от първите. Видял е какво се случва. Видял е как нещата почват да се разрастват, да се развиват. Неговите приятели изведнъж почват да пътуват по целия свят. Стават гуровци, почват да дават посещения. Изведнъж трябва да живеят като истински светци. Преди това те не са били точно светци. Изведнъж трябва да живеят като истински светци и да запазят чистотата на тая философия, на тая идеология, на това движение. И нещата почват да се развиват все повече и повече. Невероятно. Като слушаш и си кажеш, вау. И така, той пък много се зарадва да види, че движението е живо, нали? Още има живи представители, които, нали, обикалят напред-назад и се опитват да агитират хората, да ги посещават, да ги убеждават в философията, но не в същото стане. Аз съм срещал също, преди 2 години срещах някаква жена, която ми каза, че е била съвсем малка, била на 14-15 години и е ходила на 2-ра авеню и също беше виждала Прабхупада.
сега не знам дали 14, 15, 16 или 17, но била много, много млада е била. Да. И точно това ми каза. Моите приятели ходеха там и аз покрай тях. И съм го виждал този човек. Нещо подобно ми се случи веднъж във Варна, само че нали, понеже първо път не идвал в България. И срещнах един възрастен човек, който ми каза, че е идвал на програмите, които през 90-те години с Хотрмагарот, че правил във Варна. Бахти са били наели някаква вила и са правили програми всеки ден, имало харинами и така. И той спомняше за тези програми и беше виждал с Хотрмагарот, беше слушал. Така, ние... Аз веднъж си спомням за Варна, бяхме срещнали един човек, който каза, че е бил на тази първа програма, която са организирали Дева Мрита с вами и Кришна Кшетър с вами във Варна. И... Нил Лакшми е била на тази програма. Така ли? Да. Ти ми разказвал. И да, той каза, че е било невероятно преживяване и също те са донесли грамофон и плочи. Значи по това време няма нали, компакт дискове, няма флашки. Грамофон и плочи. С първия Хари Кришна запис, нали, на преноданието, който става много известен по целия свят. И им подарили плочи и той каза и аз до ден днешен си имам тази плочи и си я паза. Това е 30 години по-късно, даже повече, сигурно. 40 плочи. Години по-късно. Да, трябва невероятно. Да го... Трябва да иземе тази плочи. Да аз запазим. Го питах. В музея на... Трябва ли ти? Ако не ти трябва, ако искаш, ние може да вземем така. Не, аз искам да си я имам. И много ясно, да. Аз също не бих я дал тук така. Да. И така, човек може да срещне невероятни личности. Добре, ами преди да продължим с нашето четене, аз исках само да спомена още нещо. Един от последните пъти говорихме за кармата и дискутирахме как, нали, кармата всъщност тя си е фиксирана, нашата съдба. И понеже тя е ограничена, тя е фиксирана. Количеството щастие и страдание в нашия живот също са фиксирани. Или, да го кажем по друг начин, баланса между количеството страдание и щастие в нашия живот са фиксирани. Тоест, ако ти работиш здраво, за да си докараш екстра удоволствие, по някакъв начин ще се появи и екстра страдание в твоя живот. Така че те са да са балансирани, да са ограничени. И аз мислех си след това, има и по други начини, и други начини, по които кармата ни ограничава. И със сигурност тя прави това също чрез времето и пространството. И някои много практични примери, нали, могат да се дадат за това нещо. Примерно как кармата ни ограничава от гледна точка на пространството. Ами ние живееме ограничен живот в определена сфера от пространството. И някой път човек може да има желание да мине отвъд тази сфера, обаче не е казано, че ще се получи. Някои хора пробват, имат силно желание и не се получава. Не, много хора искат да излезат извън тази сфера. Почти всички. Примерно. Нали затова хората се опитват да ходят на Луната, на... Да. Извън Земята това вече доста е глобален мащаб. Ма, примерно да кажем, много хора искат от една планета да отидат някъде другаде. Да. Да отидат на друго място да живеят. Обаче не се получава. Има охрана по границите. Да. Граничари. Трябва ти виза, минаваш интервюта, отказват ти визата. Проверки и някъде, ако нямаш кармата, просто те спират и ти казват, моето момче, извинявай, това не е за теб. Връщай се обратно. Или пък, ако дори и приемо живееш, да кажем, в някакъв град и ти, примерно, имаш кармата да живееш в определен район от този град. Ти можеш да искаш да отидеш да живееш в друг район, примерно както тук в Нью-Йорк. Има много хора, искат да отидат да живеят в Манхатън. Обаче нямат кармата и не може да си опитат. Включително и ние искаме да отидем да имаме... Ако може тази сграда, която имаме тук, да имаме в Манхан, да както сме имали преди. Ама за сега ама, не се получава. Трябва ни 150 милиона долара. Да. И така, и някои хора дори пробват. Примерно, окей, имат някакви спестени пари, ще отидат, че си взема там един апартамент за, примерно, не знам. 2 милиона. Да си купат
това е друго. Примерно го не имат, нали, примерно за там 4-5 хиляди долара на месец. И живеят и след 2-3-5 месеца, след половин година реализират, аз не мога да го поддържам този стандарт на живот. Аз нямам кармата да мога да поддържам живот на това място. И хоп, се връщат обратно, отиват да живеят някъде, където е по-ефтино. Така че да, понякога въобще нямаме карма да отидем на определено място, да прекусим определена граница в пространството. А някой път, окей, имаш горе-долу кармата да отидеш да пробваш, обаче ти сам се убеждаваш, че аз нямам кармата да поддържам този начин на живота и ти сам се връщаш както обратно. Както на времето, преди България да стане член на Европейския съюз, имаш един период, в който можеше да живееш в държавата Европейския съюз не повече от 3 месеца. А преди това не можеш изобщо. Преди това само с виза. Значи това са различните варианти. Пускат те. Първо не те пускат. Второ, пускат те за 3 месеца. После пускат те за, да кажем, имаш виза. 6 месеца. За 2 години. И след това визата ти стича и трябва да се върнеш пак. И така. Както Прабхупад дава пример с космонавтите. Излитат, стоят в орбита, но след това се връщат. Защо? Защото гравитацията ги държи. Те не са напълно освободени от връзката си с Земята. И така. Тоест кармата ги държи към това място. Да. Да, и дори в още по-глобален мащаб, примерно, какво става с много души, нали? Те отиват, имат някаква карма, отиват до райските планети. Да. Не могат да останат там задълго. В един момент пак трябва да се върнат обратно. Дори брамаджиоти, по същия начин. Да. Тоест това показва как това са начини, по които кармата ни ограничава. Другия начин е времето. Кармата те ограничава от гледна точка на времето. Колко време... Айур харати вайпам сам удян астан чамат ясан. Асан. Да. Уттама шлока вартия. Третия стих, третия ред не си го спомнил. Какво казва този стих? С изгрева и с залеза слънцето съкръщава живота на всички живи същества. Затова тези, които живеят на Била Сварга планетите, ето и ние ги наричаме адските планети, те всъщност са... Адските светове. Те всъщност са подземните райски планети. Те са лишени, те нямат този проблем, защото там няма слънце, те не виждат слънцето. И затова те не се страхуват от времето дори. Защото те не усещат как времето тече. На нас постоянно ни се напомня, че времето минава. Ние виждаме изгрева, нали, ние хората се претръшкват. Нали. О, романтичен залез. Ми красив изгръв, нали? Обаче всъщност това означава, че времето тече. Минава. Пясъка почва да свършва в часовника. Нали? Часовник е обърнат и времето свършва. Тоест ти казва обаче, тези, които обаче, да, възпяват величието на Бога, те преминават отвън, отвъд тази граница, отвъд тази карма. За тях се казва, карма. Че... Да, за тях се казва, че те не губят времето, защото ти няма как да загубиш време, което да загубиш си нещо. Си използвал по правилен начин. Да, което ти не си... Аз мога да загубя нещо, което съм казал, че това е моето нещо. Мога да си загубя апартамента, ако си мислиш, че това е мой. Ако си мислиш, че времето е твое, както казва Луис, С.С. Луис, ако се събуждаш всяка сутрин с убеждението, че си законният собственик на следващите 24 часа от твоя живот, е тогава това време може да го загубиш и ще го загубиш силно, понеже ти си мислиш, че е твое, то не е твое. Времето не е наше, то е на Кришна. Кришна е времето. Обаче ако ти знаеш, че времето е Кришна и то ти е подарено ти е и трябва да го използваш служа на Кришна, тогава няма какво да загубиш. Нищо не губиш. Използваш го просто по предназначение. Да. По правилен начин. Да, и времето ни ограничава по много начини. Примерно аз си мислех някой път, някои хора те са принудени да работят през нощта. Това какво означава? Това означава, че те всъщност ще спят през деня. И някои хора, когато деня започне, те ще излезат навънка и могат да се възползват от благините на деня. Дали има хубаво време, птичките пеят, чурликат, слънцето грее, нали, може да седнеш на някоя пейка, спокойствие, ветрец.
Обаче някои хора, те заради тяхната карма, те го изпускат това нещо. Примерно той ще отиде, ще лене да спи примерно в 6-7 сутринта и ще стане в 4-5 примерно следобед. Или някои хора, тяхната работа е примерно работят в казино. Те влизат примерно и стоят там примерно 15 часа на това място. А реално те са на място, където могат да се възползват от обстановката, атмосферата около тях, обаче те не успяват да го направят. Защо? Защото времето така ги обуславя, че те изпускат това нещо. То е там, обаче те не могат да го усетят. Това са тези хора, които, нали, се дава пример с това, че всеки... слънцето грее, всеки може да се възползва от него, обаче някои хора не искат. Да. Те стоят на сянка. Точно. Но това са тези хора. Да. Някои искат, но не могат. Да, има хора, те искат, обаче живота ни изведнъж така се завърта, че не успяват, просто не успяват да го направят. И така, всеки един от нас е обусловен по някакъв начин. Някои хора са, как беше, чучулиги, да, някои хора са бухали. Сови. Сови. И от какво зависи това нещо? Ми зависи точно от нашата карма. Кармата те обусловила по такъв начин, че ти можеш да изтискаш толкова наслаждение. Не можеш повече от това. Това е положение. Точка по въпрос. А кармата е израз на твой избор, който си правил. Преди. Да, затова имаш тая карма. Да. Така че, да, кармата тя ни обусловява по един или друг начин. Чрез време, пространство, чрез количество щастие и нещастие, през което преминаваме в живота. И каква е идеята на цялото това нещо? Всъщност да ни единствено да ни накара да се замислим и да разберем факта, че аз тук не мога да изтискам това количество щастие и такъв капацитет на щастие, от което всъщност имам нужда. И да се замислим и да разберем, окей, явно материалният свят не е мястото за това нещо. Това е много революционно заключение. Почти никой не стига до това заключение. Да, някои хора могат да стигнат до заключение, че окей, нали, живота ми не е идеален. Мануша нам сега също. Трябва да променя нещо. Кащите, тати си да нам. Апи си да нам. Кащат мен. Амбеди татпадаха. Между милионите и милионите хора, малцина са те, които се стремят към себе познание, от те, които са постигнали себе познание, много малко наистина ме познават. Да, това е с... понеже говорихме за визии, за миграционни такива теми и хората си мислят, че просто могат да отидат до някоя планета, е така. С някаква ракета, с някаква технология и да експлоатират, те достатъчно са, Земята се експлоатирали, сега искат да експлоатират и другите планети. Това е цялото нещо. Да си доставиш екстра... Ресурси, няма ресурси. Трябва ресурси. Тук изцоцахме, каквото можахме Земята. Сега ще ходим да цоцаме от Луната, от Марс, където може. Каквото ни падне, където успеем да докопаме, ще крадем оттам. Не, ние не крадем. Това няма собственик. Няма собственик. Всичко е... По някакъв начин, в момента, в който аз стъпя там, вече собственик има. Както тук преди няколко дена в един мол, Фултън мол в Манхатън, един приятел ми каза, изведнъж нахули глудница от хора. Да. 30-40 човека изведнъж просто всичките нахули в мола и отишли в магазини. Подаден знак започнали да грават от магазини. Шоплифтинг. Просто си взимат си неща, които им харесват. Те, нали... Скъпи неща. Продавачите се опитват да ги спрат, има охрана някой човек и те се опитват да ги спрат. Те са 50 души, как ще ги спреш? Да. И те в един момент просто отказали. И после изявление, нали, на наемателите, собствениците на магазините, те казали, това е, ние толкова пари загубихме, просто край. Напускаме от тук, оправите се, нищо не ни интересува. Да, това е някакси като... резултата от този начин на мислене. Нещата нямат собственик. Просто ти можеш да отидеш и да си вземеш. Нещата нямат собственик до момента, в който аз не... Някой не взима моите неща. Докато в момента, тогава... в който аз не взема неща. Да. В момента, в който аз взема нещата, изведнъж собственик се появява. Аз съм собственик. И никой няма право. И тогава изведнъж... И ако
частта собственост става свещена и неприкосновена. До момента, в който аз не съм собственик, до тогава няма частта. Така и атеистите. Няма Бог, няма собственик. Обаче самите тези атеисти... Без аз мога да отида... Господар. Да, живота ще бъде един безкрайен възход напред и нагоре. Септември ще бъде май. Да. Обаче същите хора, те самите са сложили огради по своите граници. И не пускат всеки в тяхната държава. Нали? Затова българите, примерно, ние не можем да отидем в Америка без виза. Трябва ти виза. Да. Обаче същите хора казват, не, няма виза за Луната. Просто права си, като ти заминам на Луната и почвам да соцам оттам, каквото успея. И тя си е моя. Скоро четох. Те, да. Защото преди това са обикали по земята и се оправи също нещо. Точно това си. Обаче, точно това си, нали? В един момент вече няма на земята, къде всичко е вече разпределено. Да. И затова, нали, добре, дайте сега, къде ще ходим? Те са имали колонии, да... всички тия държави. Имали са роби, колонии. Британците са откраднали толкова пари от Индия, че не е истина. Просто. Някакви милиарди, трилиони долари. И да. Такъв е бил закона преди. Когато стъпиш на нова неизследвана територия, примерно както Америка е била новата земя на времето, преди няколко стотин години. И този, който е сложил крак там, в зависимост от това, чий поданик е, кой цар е, на кой... Цялата това земя... Това е нашата територия. Да, нещо такова е било, нали? Аз малко така го цитирам, малко в общи, нали, грубо го цитирам, сега, може би не е exactly the same, но закон е бил такъв. Цялата тази земя става земята на... Ако е британец, примерно, става британска собственост. Британска колония. Чакай малко бе човека, там има други хора, които живеят. Разни индианци. Те не са приемани като субекти на правото. Ще направим като животни. Един резерват и ще го оставим там да се крузува. Те за това сега гледах в интернет някаква снимка. Как може да има незаконно пребиваване след като цялата земя е открадната? Вие са откранали земята от индианците, сега казвате, че тук не може да има имиграция. А вие как дойдохте? Между другото, те са купили Манхатън. За 30 долара. Ами 24 долара, нещо такова. Са го купили от местните. Целият Манхатън, целият остров. Както иде. Идеята е, че атеистите се опитват да ходят на други планети. Да, всичко е свободно, всичко е... Мога да си стоя където си искам, да си правя каквото си искам, ако имам технологията, ако съм силен достатъчно да го направя. Обаче самите те същите хора са сложили, на тяхната територия са сложили кучета пазачи. Както Прабхупад казва, като дойдеш, те почват да джавкат. Защо си дошъл? Значи те самите наследват тая политика. Има двоен стандарт. Да. За нас има един стандарт, за другите друг. Да, и пак основният момент е това, че ние нямаме свобода, не сме свободни. И ако човек е достатъчно чист и интелигентен и разбере това нещо, естествено би се обърнал към нещо повише. Нещо повише означава някакъв вид духовност. Някакъв вид връзка с Бога, с Върховния. Това е цялата идея на това, на този закон за карма, на влиянието на гуните на материалната природа, на тристранните страдания в материалния свят. Всички тия неща искат да ни докарат до този момент да разбереме. Ние не сме напълно свободни, ние сме зависими, имаме връзка с Кришна, с Бога и трябва да я развиеме тази връзка чрез някакъв духовен процес. Това е... До там се свежда цялата идея за кармата. Добре, връщаме се отново на страниците на Шримад Бхагаватам. Ако си спомняте, последно дискутирахме разговора между Нарда Муни и Вясадев и Нарда Муни казваше на Вясадев, че трябва директно да опише славата на Бога в едно произведение, за да няма съмнение коя е целта, крайната цел на човешкия живот. И Нарда Муни описваше как тази литература, която директно описва славата на Бога, тя има могъщество да промени
сърцата на хората, да направи коренен обрат, революция в сърцата на хората. И сега Наред Муни ще даде пример как това е възможно. Наистина. Не е просто теоретично знание. И той дава пример с самия себе си. Той разказва как неговия живот се е променил заради директните послания, описващи славата. И той е бил обикновен човек. Така, такова да. Забавлението, такава роля е играл. Обикновен човек. Не е бил някакъв много... Така се представя. Напрегно. Така се представя, като много смирен происход. Шримад Бхагаватам, първа песен, пета глава, текст 23. О, мъдрецо, в предишния милениум аз се бях родил като син на една слугиня, която прислужваше на браманите, последователи на принципите на веданта. Докато в течение на 4-те месеца на дъждовния сезон те живееха заедно, аз също им прислужвах. Текст 24. Макар че тези последователи на веданта по природа бяха безпристрастни, те ме благословиха с безпричината си милост. Аз умеех да се владея и не бях привързан към игрите, макар че бях още момче. Освен това бях послушен и не говорех повече отколкото трябва. Значи те са забелязали в него качества и това е привлякло тяхната милост. И те са го благословили. Само веднъж изядох с тяхно позволение остатъците от храната им. И това веднага ме освободи от всички грехове. Благодарение на това сърцето ми се пречисти и започна да ме привлича истинската природа на трансценденталистите. В Четане Чаритамрита се казва, че има три субстанции, които са много могъщи от напреднали духовни личности. Бхакта пада дули ара бхакта пада джал бхакта бхукта вишеша тина махабал. Тези три пръхта от лотосовите нозе на чист пренен отдаден, водата, която е измил неговите лотосови нозе и остатъците от храната, която е ял чист пренен отдаден, тези три имат махабала, много голяма сила, много голям духовен заряд. И тук Нарада Муни описва как живота му се е трансформирал просто опитвайки остатъци от тези велики мъдреци. Текст 26. О, Вясадев, по милостта на тези велики ведантисти, при срещите си с тях аз можех да слушам разказите им за привлекателните дейности на Бог Кришна. Аз слушах внимателно и със всеки път желанието ми да слушам повествуванията за Божествената личност нарастваше все повече и повече. Текст 27. О, велики мъдрецо! Щом почувствах това влечение към Божествената личност, аз започнах да слушам с неотслабващо внимание. Колкото повече се развиваше това влечение, толкова по-дълбоко аз осъзнавах, че само от невежество съм обръщал внимание на грубите и на фините увивки, защото и Богът, и аз сме трансцендентални. Значи той получи този невероятен изначален тласък, общувайки с тези пренадайни и опитвайки храна от тях. Впоследствие той започва да слуша техните дискусии, разказите за Кришна. И това нещо го освобождава до такава степен от неговото невежество, че Нарада Муни казва: аз осъзнах, че само от невежество съм обръщал внимание на грубите и на фините увивки. Само поради незнание, невежество съм мислил, че аз съм това материално тяло или този ум. А всъщност аз съм нещо съвсем различно. То ние само за това, само за това обръщаме внимание на грубите и на фините увивки. Ние друго не работим. Това е идеята ни, да. Ако, дали, или харесваш някой как изглежда, или някоя как изглежда, грубото тяло, или ако си вече много духовен, тогава личността й, личността му, на английски как е? I will have a wonderful personality. Какво означава това? Има нещо в финото тяло, ума, което е привлекателно. Да. Това начина, не е персонал. Начинът, по който мисли този човек,
Да. И... Мило е, примерно, изслушвате... Да, и това е, и това е хоризонта, който имаме. Ние нямаме, не може да отидем по-натам, ако нямаме духовно знание. За... Може да видиш... Им похлопак отгоре. Тази като личност казва. Като духовно същество. Извидиш духовните му качества. Да. Това е интересно. Един приема даден може ли да види духовната личност? Да. Добре, на някой, който е на нашото ниво. На нашото ниво, нали не е много напреднал такъв. По-скоро начинаеш приема даден. Ние как виждаме духовната личност? Приема е... някой път на улицата, разпространяваш книги и виждаш, приема някой човек. Грубото му тяло може да не е в някакво... Цветущо състояние. Да. И дори ума му. Някой път виждаш някой обременен, притеснен, психически даже може нещо да има проблеми. Обаче някак си усеща този човек, той е добър като от духовна гледна точка, той си е... Той е окей. И ти решаваш да му дадеш, примерно, книжка или нещо. Въпреки, че от материална гледна точка това не е идеално. И човека пък иска да вземе тази книжка и казва, аз вярвам в Бога. Аз така да. И много голямо удоволствие взема и обещава, че ще я чете. Да. Вчера имахме такъв случай. Една жена, бутайки една количка, дойде до Хари Нама и много почна да се кефи. Почна да... така... Да танцува малко и така се задържа там, може би 10-15 минути, понеже аз нали обикалям около нея и раздавам книжки и визитки на хората. И тя в един момент нали видя и разбра за какво стана въпрос. Тя разбра, о, чакай малко, тук всъщност някаква пропаганда върви. И тя ми каза, дай ми от тия неща, дето ги раздаваш. Дай ми искам и аз да раздавам, и аз да давам на хората. И аз си дадох някои визитки и тя започна и тя да раздава на хората. Тя всъщност изведнъж стана част от Хари Нама, от движението на Бог Четене. Външно не изглеждаше много добре, не беше облечена много добре. Психически също имаше, може би, някакво малко проблеми. Освен това си беше попинала доста. Щото алкохола се усеща от един метър. Обаче, душата просто каза, не, аз трябва да се включа, трябва да направя нещо, трябва да помогна за това движение. И така, стоя с нас сигурно половин час, раздаваше визитки на хората, танцуваше и накрая, като си тръгна панда ви даде и книжка даже. Тя се облагодетелства наистина. Така че, ето, това показва някой път, как просто душата тя се активизира. И тя решава, искам да направя нещо за Кришна. И духовните хора те могат да го видят това нещо. Могат да видят отвъд тези груби и фини обвивки, как има още един пласт. Духовния пласт, истинското живо същество. И то спи материалния свят, обаче от време на време се събужда. Излиза на повърхността и казва, е, тука съм. Искам и аз нещо да направя, нещо духовно. И така, някой път виждаш хора как, нали, те си напълно в техния филм и минават покрай Хари Нама и в един момент такава степен ги привлича, че върват и така главата им продължава да гледа към Хари Нама. Някои хора не гледат какво има пред тях. Там има точно едни стълби на Фултън, където често правим Хари Нама. Някой път хората тръгват да подхлъзват се по стълбите, защото тръгват да слизат по стълбите и едновременно гледат Хари Нама и залитат малко така. И така. Или пък някой път малки деца просто виждат Хари Нама и просто очите им залепват и родителите, айде, трябва да тръгвам и имам работа. Не мърдат просто. И както Исус казва, ако не станете като децата, няма да влезат в Царството Божие. Да. Невинни като децата. Да. Това се казва, че великите личности са като неспокойни деца. Restless child. Защото не се задържат на едно място. Да. Нямат материални привързаности, които да ги държат на едно място. Е, тук ми е много комфортно. Тук ме много добре, тук ме уважава, тук ме почита, аз ще си стоя, тук ще се закопая, тук ще се окопая хубаво и тук ще си стоя. Те са отворени, търсят. Те знаят, че навсякъде е Божието царство и където да отида, Кришна ще ме протектира. Да. Текст 28. Така в продължение на 2 годишни времена, дъждовния сезон и есента, аз слушах мъдреците, тези велики души.
които постоянно възпяваха чистата слава на Бог Хари. И когато у мен бликне изворът на пряното служене, обвивките на проявленията на страстта и невежеството се стопиха. Два сезона означава 4 месеца в Индия, понеже в Индия има 6 сезона. Всеки сезон е 2 месеца. Така че само 4 месеца общуваме. За 4 месеца изведнъж животът ти се променя. Спомням си първия път, когато ние отивахме в Майяпури и общувахме с Кадамба Кананасвами. Вчера се навърши една година от неговото напускане. Имаше голяма церемония в Вриндаван, отваряне на неговото самади. И Кадамба Кананасвами, той ни каза, първият път, когато бяхме в Индия, той каза, вие ако останете 6 месеца в Майяпур, ще видите, това напълно ще промени целия ви живот. Ще изпитате трансформация на сърцето. И е факт, живейки на такова място, общувайки с извисени личности, за няколко месеца човек може да се... да си промени ценностната система напълно. Текст 29. Аз бях много привързан към тези мъдреци. Държах се смирено, слушах им и това унищожи всичките ми грехове. Сърцето ми имаше силна вяра в тях. Бях обуздал сетивата си, изтяло и ум, строго следвах указанията им. Я да прочетем коментара на Шрила Прабхупада. Тук са описани качествата, към които трябва да се стреми този, който иска да се издигне до положение на съвършено чист предан. Той винаги трябва да търси обкръжението на чисти предани. И не трябва да позволява да бъде заблуждаван от псевдопредани. Той трябва да е искрен и кротък, за да получи наставление от чист предан. Чистия предан е душа, напълно посветила се на Божествената личност. Той знае, че Божествената личност е върховният собственик, а всички други са и слуги. Само като общуваш чистите предани, човек може да се освободи от греховете, които е натрупал по време на светското общуване. Начинаещият предан трябва да служи на чистия предан с вяра и много покорно и стриктно да следва наставленията му. Това са чертите на предания, който е решил да постигне успех още в този си живот. Ще трябва да станем наистина много сериозни за нашето общуване с сериозните преводани, с искрените преводани, с чистите преводани. Много, много важен момент. Дай да се възползваме, когато имаме възможност. Аз това си мислех, ние трябва да направим един специален подкаст, посветен на Кадамба Кананасвами. Защото, да, вчера беше в официалната церемония по откриването на самадито и мисля, че това е добър повод. И хубаво е да, докато са ни още пресни нещата, спомените за него, да ги, да си ги изговорим и да ги запишем. Да кажем и да разкажем. Да, и това може да стане, може да бъде нещо като, може да е допълнителен подкаст, да не пречим на багава там да си върви, да направим още едно нещо. Екстра. Защото нещо екстра, да, защото е... Добре. Нещо много важно. Вкараме го в списъка. Да. Значи. Текст 30. Преди да си заминат тези бхакти веданти, които са толкова милостиви към нещастните души, ми откриха най-поверителното знание, на което учи самата Божествена личност. Текст 31. С помощта на това поверително знание ясно можах да разбера как действа енергията на Бог Шри Кришна, създателя, поддръжника и разрушителя на всичко съществуващо. Когато знае това, човек може да се върне при него и лично да го
види. С други думи, да разберем как енергиите на Кришна действат за Него удоволствие, а не за наше удоволствие. Как всичко е предназначено да доставя удоволствие на Кришна. И ние не можем да претендираме за позицията на върховни контролери и върховни наслаждаващи се. Ако човек приеме това нещо в живота си, това е коренния обрат в неговия живот. Ще е много лесно да постигне духовно съвършенство. Текст 32. О, брамане вияса дева! Учените хора са стигнали до извода, че най-доброто средство, което лекува всички тревоги и страдания, е човек да посвети всичките си дейности на служене на Върховния Бог, Божествената личност, Шри Кришна. Това е панацеята. Лекарството, което освобождава от всички проблеми и страдания. Служенето на Върховния Бог. Текст 33. О, добра душа! Нима това, което е причинило болестта, не я лекува, ако се употреби като лекарство. Тоест, ние сме в материалния свят, защото сме много привързани да извършваме определени дейности и да взимаме за себе си резултата от тези дейности. Сега, ако ние извършваме същите тези дейности, защото сме много привързани към тях, обаче взимаме резултата и го даваме на Кришна, посвещаваме го на Кришна, това ще бъде лекарството ние да се освободим от материалната си болест. Същото нещо, което е причинявало нашето робство, сега същото нещо може да причини нашето освобождение. Мисля, че аналогията беше, че трън изважда трън. С трън изваждаш трън, ако ти си забил трън в петата, може да го избавиш с трън. Ще пропада, дава и друг пример. По някой път човек, ако консумира големи количества млечни продукти, мляко, такива неща, може да има проблеми с стомаха. Той казва, обаче друг продукт от същото това мляко, изварата, то лекува проблема, който е създаден. Същото нещо може да бъде, причината за страданието може да бъде лечението. Когато по този начин човек посвети всичките си дейности на служене на Бога, същите дейности, които по-рано са били причина за вечно робство, сега изкореняват дървото на дейността. 35. Всички дейности на човека в този му живот, които съдействат на мисията на Бога, се наричат бхакти-йога или трансцендентално любовно служение на Бога. А това, което се нарича знание, става съпътстващ фактор. 36. Докато изпълнява задълженията си в съответствие с указанията на Шри Кришна, Върховната Божествена Личност, човек постоянно помни Него, имената Му и качествата Му. Тоест, ако ние винаги действаме с идеята да удовлетворим Кришна, е естествено, че ние ще си спомняме за Него все по-често и по-често и по-често. В един момент това помнене ще стане непрекъснато, ще стане медитация, самади, духовен транс. Прено удание външно може да е ангажиран в най-различни дейности, обаче умът винаги ще бъде фиксиран върху Кришна. Текст 37, известен стих. Нека възпяваме величието на Васудева и напълните му експанзии. Прадюмна, Анируда и Санкаршан. И така, истинско зрение има този, който обожава трансценденталното звуково изображение на Вишну, Върховната Божествена Личност, който няма материална форма. Това може да означава мантра. Да. Звуковото изображение на Вишну. Вишну, Кришна под формата на звук. Имперсоналното проявление на този звук е ум, а по-персоналното проявление на същия този звук е Харе Кришна. Свети имена на Кришна. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Текст 39. О, брамане,
Така върховният Бог Кришна ме дари отначало с трансценденталното знание за Бога, което се съдържа в поверителните раздели на ведите. След това с духовно богатство и накрая с лично любовно служене на Него. Текст 40. Затова те моля да опишеш дейностите на всемогъщия Бог, за който си научил благодарение на задълбоченото познаване на ведите. Това ще удовлетвори желанието на великите учени мъже и в същото време ще облегчи страданията на обикновените хора, които постоянно са мъчени от материалните нещастия. Всъщност няма друг начин човек да се избави от тези страдания. Значи ако Шива Вясадев използва своето проникновение за ведическата мъдрост и сподели с хората по един директен начин, излагайки най-лесния духовен процес и описвайки природата на Бога, обикновените живи същества, които страдат, четейки, слушайки за тези описания, ще се пречистят и ще постигнат пълно щастие и духовно съвършенство. И дори великите мъдреци, които са супер напреднали духовно, те също ще се пречистят, слушайки тези разговори, те също ще направят пълен духовен напредък. Тоест, посланието на Бхагаватам е еднакво благотворно за всички. Не е само за бедните или само за богатите, за интелигентните, за глупавите. Всеки един, който слуша звуковата вибрация, може да се облагодетелства. Дори да не разбира интелектуално посланието, ако той слуша търпеливо трансценденталната вибрация, в един момент той ще разбере. Кришна ще му даде интелигентност. Дадам и буди йогам там. Е на мамо паянтите. И той ще разбере. Да, за тези, които са освободени, носи трансцендентално удоволствие. А за тези, които не са освободени, пък е лекарството. Нивритти тарша пагия манат, бавал се дат, шот траманал бирмат. Лекарството дори да горчи, трябва да бъде приемано. Това е начинът да спре да горчи. Да, начинът е да... Така може да оздравееш и да може да се наслеждаваш отново на живота. Затова Шри Прабхупада казва, първото нещо е да излекуваме болния. Ако човек е болен, той не може да се наслеждава на живота. Проблема на материалистичната цивилизация е, че те искат да ни внушат, че ти си болен, няма значение, пак се наслеждави. Не бе, човек трябва да се оздравееш първо, трябва да се излекуваш и тогава се наслеждава. Ако достатъчно дълго си мислиш, че не си болен, изведнъж няма да си болен. Ама аз съм болен. Не бе, не си болен, добре си. Е, как ще съм добре, човек? Не бе, нищо не е. Отиваш на доктор, нали? Не бе, нищо не е. Изследване си добри. Всички. Ма ти всички са така тук. Какво си мислиш? Всички? Ма не бе, човек, боли ме тук, не мога да гледам едва. Ай, бей. Добре си. Ей ти тук едно хапче и ще забравиш. Спи го това хапче и ти ще забравиш, че те боли. Няма проблем. И Прабхупад казва, трябва да се излекува първо болния и тогава вече може да се наслеждава. Къде си здрав, може да ядеш каквото ти се яде. Може да ходиш истински, на екскурзия в планината, като си болен, какви екскурзии, какви ходиш на почивка, каква почивка. Първо, второ, трето. И това е, материалистите се опитват да ни убедят, че не сме болни. И познайте. И че те не са болни също. Познайте какво е следствието на това. Ако не приемеш, че си болен, никой няма да си излекуваш. Да, това е много дълбока истина. Както веднъж аз си говорих с един много интелигентен старши премоден и за един човек, който уж имаше духовни интереси и в същото време обаче нямаше супер явно силни духовни интереси. Той всъщност почти се интересува духовен живот, но не иска сериозно да се захване с практиката. И този интелигентен, мъдър преноден ми каза, ами, виж, положението е такова. Може да се будиш само някой, който наистина спи. Ако някой се преструва, че спи, не можеш да го се будиш. Това е положението. И така, ако ние наистина си вярваме, че всичко ни е наред и че нямаме проблеми тогава, то няма какво да се промени. Затова Шри Прабхупада е казал,
началото е да си много песимистично настроен по отношение на материалния живот. Да прогледнеш. Ако си, да, ако си оптимистично настроен по отношение на материалния живот, тогава ще бъдеш песимистично настроен за духовния живот. И обратното. Няма как да си... И двете едно. Да. Не, може да си оптимист. В смисъл, може да си оптимист за материалния живот. В смисъл, оптимист... В смисъл да си... Да си изпълняваш дълга в живота до толкова. Но да нямаш някакви очаквания. Да не си мислиш, че това е нещо, което ще направи наистина щастлив. Аз бих използвал друга аналогия. Като ти припари под опашката, ще станеш сериозен. Защото в един момент те нещата почват да се случват. Материалното тяло почва да... Той е като една машина за мъчение. В един момент почва да... Тя е настроена и почва да създава проблеми. И поне в този момент, поне в този период, човек трябва наистина да взема да стане сериозен, защото иначе няма никакво спасение. Да, аз това си мисля. Това може би ще е една от разликите между тези, които са по-сериозни в духовния живот и тези, които не са много сериозни. Тия, които са по-сериозни, когато почнат да идват сериозни страдания в техния живот, те ще си кажат ми, окей, изтисках каквото можах, сега вече наистина е време да стана сериозен. И... Защото да, то е ясно какво ще стане от тук нататък. Докато тези, по-добре няма да става. Да. Тези, които не искат да са много сериозни в духовния живот, те някакси се искат, Не е толкова зле. Да. I'm okay, you are okay. Сега ще мине и имам още едни хубави поне 30 години да се наслаждавам. Не бъди много негативен. Защо са толкова негативни? Всички такива пренодявани фанатици са толкова негативни. Бях чел някаква объркана жена, бивша пренодена, беше написала. Те бяха семействани мъж и жена. Айде, да сме еднакви. Беше написала, в крайна сметка, живота не е просто това да разпространяваш Бхагавад Гити. Да си мислиш сутрин, се събуждаш и само това мислиш. Кога ще отида на Мангалорът и кога ще разпространява Бхагавад Гити? Живота има и други неща. Ето това е, което... То няма проблем да има други неща, само че трябва да са свързани пак с Кришна. Е, въпросът беше, че те не са свързани с Кришна. Ако не са... Това, като четиримата комари казва, това е най-голямата пречка. Да си мислиш, че има други неща, които са по-приятни от себе познанието. И ние всички имаме тази пречка, всички се страдаме от това. По-голяма и по-малка степен. Една или в друга степен. Да. Сега борбата е да убедим ума си. Добре, това беше край на главата. Това беше край на главата. Следващия път ще продължим с 6-та глава на Бхагавата, първа песен. Та 5-та глава доста време я четохме. Важни неща. Аз си мислих, че даже си мислих, че ние се върнахме в един момент и... Не сме се върнахме. Не сме ли? Всичко е точно. Добре, щом Тулси си го казва. Хари Кришна, скъпи бхакти. Имаме... Ние от време на време повтаряме, да, че имаме вече и Patreon акаунт. Всеки, който има желание, може да влезе там, да разгледа, имаме някакви книжки акаунт. Онлайн и също може да ни подкрепи. Благодарим ви много и до следващия път. Харе Кришна!